Нарисувах това кукиченце преди малко и установих колко лесно може да се получи, буквално с 10 движения най-много. И реших да направя кратко видео, стъпка по стъпка, в което обяснявам как съм го нарисувала подробно. Много ще се радвам, ако на някой му е полезно и ако някой се пробва да го направи такова или по-хубаво. Страхотно ще бъде. За тази техника ще са ни необходими темперни бои и два вида четки. Една по-дебела, която образува връх, и една по-тънка, която всеки маникюрист има на бюрото си. Първо ще нарисуваме листенцата на кукичето, които са на заден фон. Забележете движението ми. Първо леко натискам с четката и после изтеглям, докато не докосва само връхчето, повърхността. Опитайте се всяко листенце да бъде от едно движение. Работим с леко разреден цвят, защото тези листенца ще останат на заден план фактически. Важно е при тази техника да се вижда къде четката е натиснала и къде се е отдалечила. Точно оттам идва красотата на рисунката, защото си личи, че всичко е направено с едно движение. След като сме готови с основните листенца, сега ще нарисуваме две малки зелени листенца, по-закръглени в чашката на кукиченцето. Тоест тук ще бъде главата на кукичето. Като се замислите при тази техника, всъщност рисуваме нещата от зад напред. Първо нещата на заден фон, след това елементите на преден план. Вземете по-наситено, по-ярко зелено и с тънката четка вкарайте малко цвят в първите листенца, които създадахме. А сега с възможно най-наситеното зелено и тънката четка създайте основното стъбло на кукичето. Рисувайте само с връхчето на четката и внимавайте да не го удебелите прекалено много. Докато имаме този тъмно-зелен цвят на четката, може да създадем леко контурче с него по листенцата. А сега с по-едрата четка вземете малко бяло, но без да насищате четката. Лек натиск и издърпване нагоре. След като създадете няколко листенца по този начин, вземете малко повече бяло на четката, така че да има малко повече излишък. Така правим последните листенца, защото те са най-изпъкнали и се виждат най-добре. Затова трябва да са с най-много боя. При всяко нанасяне на цвят трябва да зареждате с боичка четката всеки път, особено при последните щрихи, които се виждат най-много и трябва да са даже леко изпъкнати. Нанасям съвсем малко жълти щрихи, за да стопля цялостно рисунката и сме готови. Така изглежда рисунката без топ. И след нанасяне на топът получаваме и този хубав блясък. А това цветенце също много ми харесва и мисля следващото ми видео да бъде стъпка по стъпка за него.